брат, това верно къл е. Давай, давай на фидер, аз тук е. Не, сон, брат. Ето хора, какви са? Намерихме случайно на Марто скритите сандвичи, които взима преди риболов. Тук търсим паничарница в Надежда. Много яко. По-гадно време няма. Вятър, след малко ще завали и дъжд. Отиваме да видим дали ще успеем да хванем нещо или дали изобщо ще стигнем до едно платено, което искаме да ви покажем. The monastery is cool. А да върнем някаква вода. Падвам. Е, падвам. Е, бак, ти върна много яко, 848. Това е преди освобождението, тази къща, разбираш. Условията какви са? Хвани, пусни. Поредното ивенце. Какво снимаш? Влогер? Да, защото още не съм фанал една риба, ти вече на кова 6. Здравейте, твичери! Намираме се на едно платено на Годеч, от която от едната страна има штуки, от другата има пастърви. Вече хванах 5-6 пастърви, след малко минавам ловец штуките, понеже те са по-тегави. Тук е хвани, пусни, ловът ги на клатошки, аз сложих воблери, направо ги помлях. С трял тюнчето ги попилях, така както и предположих, щом ги ловят на клатошки и я хвани, пусни, не са виждали воблери, стана страшно. Ударете им лайк, се абонирайте, платеното изглежда доста интересно, почвам да мятам за штука. Хора, помисли, че удариш тук 4-5 кила, то било амур за опашката и тръгна с 300. Наистина просто. Его, отключи се, сега ще се снимаме с него. Гус. Достига над 30 кила и се различава по клена, най-вече може да го различите от устата. Аре, да пускаме рибата обратно, където е дошла. Избяга с 300, така ми дигна адреналина тази свиня. Че не е истина. Помисли, че закачих огромна штука, ама уви, не беше штука. И тогава се получават нещата. Като си концентриран, не става тази работа. Говориш ти, разсейваш се и тогава се удари. Тази това, като тръгна да съм капо, извънкам на някой по телефона. Да забавя малко и нещата се получават. И тази си ударил като по учебно. Право в десетка. Ма и тия фана на дъл. Той при мен има анимация, гледай. Това влиза в компилацията ми за най-малумни ситуации тази година. И та си излезна сама на брега. Каква е та чанта от Лидъл, къде си взела? Това е... Кой пазаруваш? Браво бе, наръчно изработена мухалия. Пример, батко.
Не си го взела как си трябва. Да, да. Ще ме болек нищо. Ма тръгнава ти зима, нали? Е, ето. Глей, глей, дай ме, брат, това верно къл бе, давай, давай на фидер, тука е. Пастър ми на фидер, хора. Тука, твичове, мичове, не знам си какво, не знам си що, палят силикона на дъното и ги почват. Колко запали си тия стойки на този куфър, бе? А не, бе, ти не знаеш, не знаеш магият. Ти си това ли опъваш по два фидера? Охо. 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 На дебелата гамолка. Не, да те няма. Не прави проводки, Васко, не се хаби, слагай на стойката и бой. Васко, проводката е много шано, брат. Проводка, проводка, фидер, да я знаете от колко. Мятате камолата на дъното, кълвеше с харабинската, даже и навърха се усети. Да, повтори ме, не си кажат хората, че ваншот. Да. А, така, фърли там. Състезател от клас. Да. И сега следиме връхчето и блокнот. Проводка за капризни ди. Браво, бе, упорство, упорство и я хвана. Браво, Петлане. Цяла сутрин само на това. Упорства цяла сутрин, обаче да видим какво е. Защото това не ходи като штук. Си спанало някой штук като моят. Познайте какво ще излезе. Не, откосил е нещо, ама да видим какво е откосил. Това е риба откосена 100% спирка на вампирка. Въпросът е какво е. Леко, леко, леко. Амурчо е. Не, сом си, сом. Сом, брат. Сом, бе, братле. Да, сом, брат, сом. Дай кеп, дай кеп. Ето кепа, ето кепа. Кепа за сома, хора. Само да демонстрирам. Кокич, дай кеп. Спокойно, спокойно ще го изкарам. Как не го изкарам, това е нови пет за морски. Сома така си удря плячката, той зашеметява с опашката, така че не е откусен. В играта си, просто зашеметява с опашката и след това го налапва. Е, колко идва с по-големия кеп. Коко, давай го счупиме тоя пастърва джийски кеп, бе, брат. Айде, че изтървахме сумет, това ще е яко. Дай, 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 бързи. Ох, копьо, ле-ле-ле, стой, стой, не го бързи, давай. Не го бързи, дой. Главата ли е от към, къде? Я дръжи, дръж снимай, че ти го като се чудиш от къде той ще изтърва. Сома му! Браво, му! Ева ти, ева ти. Не пипай там, че пари. Че не мога да извадя ръкавицата. Стега сом. Браво. Дърпали яко. Яко, особено в началото. Халве, халве. Първата повтърва на силикон пичове. Те не съм ловил на силикон пичове. Давай, Васко. Пас, какви са условията на Гео? Да, поне условията са хвани, пусни 15 лева на пръчка. Да. Е, задължително единични куки без контри. Така. Штуките единични куки и метален повод задължително. Така ли? Иначе 8 лева на пръчка и си взимаш рибата, съответно килограм хвани риба. А, избираш си дали да пускаш, да, или дали да си взимаш. Да. Да, и дали да ловиш с контри или без контри. Да, ако си я взимаш, може да ловиш с контри. И с тройки. С каквото искаш, да. Да. Значи, без ток. Без ток. Значи, чули бе, Васко, имаш право на избор. Идеалните условия, които съм чувал. Хем с тройки, хем с единични, хем си взимаш, хем си пускаш. Това ни някой да видим какво. Йо, ау! Ей, тия са... Колко такива си поставал? Това ли са тия огромни? Да. Ето, хора, какви са... Може ли да фанеш една, да те снимам с нея? Успеем да хванем една и ние от тия големите буци. Айде, връщай я, че да не я убиеме. А какви риби имаш още тука? Риби, горе имам соме, сетра. Дай видим тия сетри какво представляват. Интересно, хора, исках да ви покажа веслоносите, обаче за съжаление са в Гьола, има само 4. Здрасти! Е, какво се скрил, бе, брадяса ли? А, здрасти, аре, бе, аз ти ги набълдам, бе, брат. Какво си на бълг, бе? Че пастърви на бълг, здравей. Как е? Екстра. Е, сега ще дойда само да видя сетрите. Е, това е така наречената сетра. Чига има много от това семейство, като най-големите достигат до 400-500 кг. Живеят сега в момента са в червената книга. В Дунава най-голямата есетрова риба е муруна. Тя достига до 400-500 кг. То си прилича на праисторическо създание.
Вижте каква му е устата и какви мустаци има. На времето, когато аз бях дете 90-те години, от тия риби хората си купуваха апартаменти, ловеха ги с кармаци, едни огромни куки. Тия риби имат черен хайвер, с черния хайвер хората буквално си купиха апартамент. Та тия риби са по-ценни от златото. Такъв размер ли са сомчетата в Гьол? По-големи са. Да, това дето го хванахме беше по-голям. Гребна. Ще си взема едно такова малко, да го занеса на детето. Тък му събрахме нещата да си ходиме и штуките се разкълвах. Браво, браво, браво. Точно цял ден никой не хвана нищо, тръгнахме да си ходим на колегата Фанара и ти са. Сега се активизират. Не си тръгваме с празни ръце. Взех две сомчета за детето да се радва. Сега ще видим колко всъщност са големи и дали ще станем за новия аквариум. Хайде, пожелайте ни успех, абонирайте се за канала и пръснете един лайк. Хай! Назад, гледай, гледай назад. Гледай назад, сега ще правя фокус. Готов ли си? Фокус, фокус, гледай! Да. Ей, имаме една идея! Се пусна рибите. Къде ще го гледам това и до кога? Стаци, да. Снимайки за спомен. По тълхата съм ти сложил два сома. Благодаря. Ще ме гушниш ли? Да. Вести ръце.